Манастирът тесен за моята душа е. Когато човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори. Това расо черно, що носи отгоре, не ме помирява с тия небеса. И когато в храма дигна си гласа химн да пея Богу, да получа раят, мисля, че той слуша тия, що ридаят. В този дол плачевни, живот нестърпим. Моята молитва се губи кът дим и Господ сърдици затуля ухото на светата песен и херовикото. Мисля, че вратите на небесния рай накъде изглеждат, никой ги не знае. Че не е таз килия, извежда нататък. Че из света шумен пътят е по-кратък. Че сълзите чисти, че вдовишки плач, че под тая почтена на прости урач, че благата дума, че правото дело, че светата правда е изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена скришно на някой клетник, са много по-мили на Господа Вишни от всичките химни и тропари лишни. Мисля, че човекът тук на този свят има един ближен, има един брат, от кой се склетва монахът отказа, че цел по-висока Бог ни тук показа, че не с това расо и не с тази брада мога да отмахна някоя беда от оня, що страда. Мисля, че канонът мъчно ще направи да замлъкне стонът, че ближни ми има нужда не от молитва, а от съвет и помощ, когато залитва. Мисля аз и още, че овчарят същ с овцете живее на пек и на дъжд и че моите братя търпят и го страшно, а аз нямам нищо. Нищо е грешно. И ще е харно да оставя вече тази ограда тиха от света далеч и да кажа тайно две-три думи нови, но не защо влачат тежките окови. Рече и излезе. 9 години той скита се. Бездомен, без сън, без покой. Под вънкашност чужда и под име ново и сърце порасло. И за кръст готово и носи съзнание, крепкост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една всеобща ближна веселба, часът на която беше неизвестен. Изпиташе кой е сърцат, си ред честен, участник да стане в подвига свят. Всяк един слушател беше мой брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и като дете прост, и като отшелник живееше в пост. Горите, полята познати му бяха, всички пътеки кръкът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас, хижата го знаеше и на всеки час вратата и за него отворена беше. Той не се боеше, под небето спеше. Ходеше умислен, сам си, без другар. Тая заран млад е до вечера стар. Одеве търговец, сега просек дрипав. Кога се наложи и сляп, и хром, и клипав. Днес в селото глухо, в някой град. Говореше тайно за ближни и преврат, за бунт, за свобода, за смъртта и за гроба. И че време е вече да възстане роба, че щастлив е онзи, който вдигне пръв народното знаме и пролее кръв. Че трябват кураж, твърдост, постоянство, че страхът е подлост, гордостта, пиянство и че всички сме равни в големия час. Той вдъхваше бодрост в народната свяст. И всякоя възраст, класа, пол, занятие взимаше участие в това предприятие. Богати и с парите, сиромаха с труда. Момите си глата, учени и с ума. А той, беден, гол, бос, лишен от имота, за да е полезен, дал си бе живота. Той беше безстрашлив. Той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов. Да гори, кът Хуса или кът Симона за правдата свята. Да мре под Триона. Смъртта бе за него и приятел и брат. Зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно оръжие висеше, за да бъде страшен. Може да беше,
Той не знаеше умора, ни мир, нито сън. Обърнал се бе не дух, на огън. Палеше в едно слово. Понякога чело си мръщеше сурово и там се четеше и укор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Той беше невидим фантом или сянка. Озове се в черква, мерне се в седянка, покаже се, скри се без знак и без след. Навсякъде гонен, всякъде прият. Веднъж в събрание едно многобройно, той влезе внезапно, поздрави спокойно и лепна плесница на един подлец. И излезе тихо из малки градец. Името му беше знак сред тревога. Властта беше вредо му, невидима, строга, обсаждаше 20 града изведнъж да улови тоя демон въздесъщ. От лице му мрачно всички се бояха. Селяни прости светец го зовяха, избрани, сдушени в тайни места, слушаха с трепет, зяпнали уста неговото слово, сладко и опасно, и тямна душата ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Той биде предаден и от един поп. Той е мръсен червяк, той е низък роб. То с позор за Бога, той пятно на храма дяконът погуби чрез черна измама. То с човек, безстиден, с ниско чело, пратен на земята не се знае защо. То с издайник, грозен и Божий служител, който тая титла без срам бе похитил. На кого устата, пълни с яд и злост, изрекоха подло фанете тогос. На кого ръката не благословия, а издайство сърши и гръм не струшия. И чието име не ще спомена, от страх моята песен да не оскверна. И кого родила една майка луда, който равен фадът има само Юда, фърли в плач и жалост цял народ тогас. И този човек и още живее между нас. Окован и кървав, в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвъргнат. Ужасни. Напразно. Те нямаха власт над таз душа яка. Ни въпъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание. Не издаде в мрака той гордо страдание. Смъртта беше близо, но страхът далеч и той непочушна предателска реч. На все въпроси грозно изпитание един ответ даде и едно мълчание и казваше: аз съм Левски. Ейме. На. И никое име той не спомена. Но тиранинът люти да убий духът една заран. Левски осъди на смърт. Царет е тълпата мръсни тирани. Да могат се души гордото съзнание. Гласът, който вика мисълта, що грее истината вечна, що вечно живее, измислиха. Всякой една секира. Да умрат всичко, дето не умира. Заред Прометея, стръмната скала, ядът за Сократа, с клеветата зла, синчир за Коломба, кладата за Хуса, кръста на Голгота за кротки Исуса. И по този начин най-грозният конец. В бъдещето става най-сияен венец. Той би дал бесен. Бесило славно. Посрам и поблясък ти си с кръста равно. На теб не видях мови да висят много скъпи жертви, да се тресят и вятърът в южни стяга си играе. И тиранът весел стяга се ругае. О, бесило славно.
като освети смъртта на героите, свещеността. Ти, Белек, си страшен и знак за свобода, за която под тебе гинеше народа и лъвът, и храбри, и смъртта до днес под тебе бесил ни правеше чест. Защото подлецът, шпион, мръсникът, в ония дни мрачни, що робство се викат, намираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело, а смъртта на тебе, о бесилко свят, бе не сран, а слава нова на земята. И връх, откъдето виждаше духът, към безсмъртието по-прекият път. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно крачеш? Ох, зная, ти плачеш за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи. Аз видях черно бесило и твой един син Българио, и си на него със страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо. Псете и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове колят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.